Вие знаете, че някой има лъжлива увереност в вярата си в Бог. Мисли си, че е християнин, но вие виждате делата му, виждате му всичко и нищо общо няма с вярата. Кое би било по-лошото? Да му кажете или да не му кажете? Да му кажем, нали така? Обаче тогава пък почва кой си ти да ма съдиш. Защо ще му кажете? Защото има опасност, той живейки в тая лъжлива вяра, която има лъжливо разбиране, което има, да си продължи и накрая напълно уверен в себе си да влезе в ада. Един автор каза, адът Пътят към Ада е усеян с добри намерения. И тук идва момента, където книгата Евреи дава един от, може би, най-трудните пасажи в Библията. Труден е, защото говори точно за тая тема. Не е толкова труден за разбиране. Ние като го прочетем, веднага ще разберем за какво става въпрос. Труден е за проповядване, труден е за живеене, труден е когато този пасаж ти трябва да го приложиш в живота си. Труден е, защото говори за едно интересно нещо, което се нарича апостасия. Това е църковната фраза или на, или на български преведено е вероотстъпничеството. Това е много сериозно нещо. Доколкото знам, има една единствена личност в църковната история, който е наречен отстъпник, апостатик. Това е един император, племенник на император Константин и Елена, знаете ги. А, казва се Юлиан. Той израства в християнско обкръжение, в християнски дом. Изведнъж става на възраст, става император и си казва, аз трябва да се върна към вярата на бащите ми, на прапра, -пра, които са, и почва да връща цялата римска империя към поклонение на всякакви божества, но не и на Исус Христос. И това е човек, който библията, не библията, ми църковната история нарича апостатик. Човек, който се е отказал или отстъпил от вярата. Искам да прочета два текста за последния, третия от които ще бъде на екрана, ще го прочетем заедно и ще се изправим, за да разберем за какво става въпрос. Днес ще споменаваме много думи, може да не се изправите още, Днес ще използваме много думи от рода на истинска вяра, от плода на вярата, от какво означава човек да има истинска вяра. И аз искам да ви прочита поне на две места, те са много, ама това не е целта на, на проповета, две места да разбереме за какво става въпрос, когато, става, когато се говори за истинска вяра. Първото е, нека да се изправим всички. Те са кратки текстовете. Първото е второ послание на Апостол Петър, глава 1, стих 5. Автора казва, че Бог ти е подарил абсолютно всичко, за да живееш благогоден живот. Ти няма какво да си снабдяваш допълнително. Бог всичко ти го е дал на тепсия. Това е като все едно да отидеш на стадиона и да играеш, ама не знам дали сте играли с оригинална футболна топка и с гуменки. Чупят се пръсти, толкова е корала. Там имаш нужда от бутонки, там имаш нужда от такива работи, които ти пазят краката, специална униформа и всякакви такива неща. Бог ти е дал всичко това и очаква да си на игрището. Тук ни казва текста, понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал, чрез своята слава и сила. Значи, откъде идва цялото ни екипиране да живеем Божия живот? Чрез познаването на Исус Христос. И обяснява. Това е 2 Петро 1 стих 5. Поради тази причина, положете всяко старание и прибавете към вярата си добродетел. Към добродетелстта си благоразумие, към благоразумието себеобоздание, към себеобозданието твърдост, към твърдостта благочестие, към благочестието братолюбие, към братолюбието любов. Защото ако тези добродетели се намират, това се изобилстват. Те не допускат да бъдете безделни, нито безплодни в познаването на нашия Господ Исус Христос. А помните, познаването е това, което ти дава всичко, от което имаш нужда. Но онзи 29-и, у когато те не се намират, е сляп, късоглед и е забравил, че е бил очистен от старите си грехове. Затова, братя, постарайте се още повече да затвърдявате вашето призвание и избиране, защото като вършите тези добродетели, никога няма да отпаднете. Автора казва, че ако ти имаш вяра, ама тя няма тия добродетели, може да отпаднеш. Второто е послание към галатяните, пета глава. Там текста може някой от вас да го знаят на Изус. Говори се за плода на плата, ако живееш против Бог. И ако живееш живот, който е угоден на Бога, там Бог ти дава сили. И казва така, делата на плата са явни. Блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, магиосничество, връжди, распри, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам, че които вършат такива неща, няма да насъдат Божието царство. И стих 22 казва, а плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобоздание, против такива неща няма закон. Тук той прави съпоставка: едното е вяра в Господа, и то произвежда винаги. Това е плода, едно дърво, ако е ябълка, то няма да ражда круши, ще, ще ражда ябълки а, живот без Бога води до другите неща. И третият текст, който искам да прочетеме, е в Еврей 6 глава от 4 до 8 стих. Казва следното. Защото онези, които са били просветени във вярата, вкусили са от небесния дар, получили са святия дух и след като се са, са почувствали Божието Слово, добротата на силите на идващия век са отпаднали, не е възможно отново да бъдат обновени към покаяние, тъй като у себе си повторно разпъват Божия син и го опозоряват. Земята, която попива, изливащия се често върху нея дъжд и ражда растения, полезни за онези, които обработват, получава Божия благословия. Но ражда ли тръни и бодли, тя е непотребна и очаква проклятие, а накрая я опожаряват. Може да седните ми, вратя и сестри. Нека се помолим преди да продължиме. Господи Боже наш, моля те, нека тези думи може би да ни стреснат, но също времено и да ни окоръжат, понеже този текст е с цел окоръжение. Молим те, Господи, наистина, да бъдем от тези, които можем да се покаем и да имаме тая радост и увереност в Тебе. В името на Исус помолих това. Амин. Автора на Евреи, вдъхновен от Бог, вижда една църква, която е повярвала, има здрава връзка с Бога, обаче изведнъж нещо се случва в този начин на живот на църквата, който го кара той да се притеснява. Цялата книга Еврея има пет предупреждения. Това е третото. Първото, ако си спомняте, беше внимавайте да не би да има у някой от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Тоест, може да си в църква, може да се наслаждаваш на всички благословения, всички неща, които има, но всъщност да се окаже, че сърцето ти е празно, кухо и няма абсолютно нищо а, в него. После в глава 4 е второто предупреждение. Не закоравявайте сърцата си. Защото закоравяването на сърцата е едно от най-опасните неща. Това е момент, в който Бог се разлива за тебе, показва ти чудеса, показва ти дела, показва ти любовта си, показва ти милостта си. Тебе въобще не ти пука. И днеска ще говори за тази последна част, крайния стадий, момента, в който нещата стават вече много опасни. Третото предупреждение. И третото предупреждение е опасно, защото казва, че не е възможно да се върнеш обратно при Бог. Текста не казва, че дори да се покаеш, Бог няма да те приеме. Това текста не го казва. Библията никъде не го казва. Но текста казва, че ако живееш определен начин на живот, се води до закоравяване, може би някой от нас да използваме думата прегоряла съвест, когато вече ти изобщо не ти се мисли за покаяние, не ти пука, че връзката ти с Бог е нарушена, не те интересува, просто си прегорял, не искаш нищо общо да имаш с, с вярата, с тези неща. Аз такъв човек не съм срещал. Срещал съм, може би най-близкото до, до това. Преди време говорих с, с него и му казвам: Аре бе, ела отново на църква, ела, да имаме това общение, както едно време беше. И той казва, за мен всичко това е глупост. Няма Бог, няма дявол, всичко е човешка измислица. Та, тези думи Негови, тая личност е може би най-близкото, което аз мога да добавя до тука. Въпреки, че аз вярвам, ако този човек се покае, Бог може да го върне отново. Но стига момент, казва текста, има момент, такова дълбоко духовно затъмнение, такова проблемно духовно състояние, в което на тебе няма да ти се иска да се покаеш. Въпреки, че знаеш, че вървиш в лошия път, че вървиш в лошите неща и всички тия работи. Не искаш, не искаш. И автора на Еврей казва, този начин на ваше поведение може да доведе до това. Внимавайте, защото доведе ли до тая крайната част, няма връщане назад. Първото предупреждение беше, внимавайте да не бива в някой от вас да има нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Второто беше, не закоравявайте сърцата си. И третото е, ако имаш нечестиво, невярващо сърце, което е закоравено към Бог, идва кулминацията, идва момент, в който тебе за Божиите неща не те изобщо интересуват. Ти знаеш, че е грях, обаче си казваш няма значение. Той ми носи наслада. Той ми носи нещо хубаво. Целта на книгата Еврей е прекрасна цел. Към хора, които са шикалкавят във вярата, той идва, им задава въпроси и им обяснява конкретни неща с една цел да изследват дали това, което имат е истинско. Аз познавам много хора, които за да се изликува, детето им са готови, всякакви думи да кажат, всякаква вяра да приемат, всякакво нещо да направят и със сълзи го правят, и като го погледнеш и кажеш, той е истинско, той е такова. Обаче в момента в който проблема се реши, ни ги има, ни ги няма. Автора на еврей към такива хора казва: Спрети се, защото <сълът> този начин на живот, тук в момента може да ви е лесно, но всъщност изобщо не е правилен начин на, на живот. Автора иска християните, тебе и мене днеска да седнем, да се замислим и да си кажем основата на моята вяра. Пясъчна ли е? Или е канарата Христос? Коя е основата на моята вяра? Да осмислят дали радостта им от живота е основана на вярата в Бога или основана на само нещата, които могат да получат от Бога. Един въпрос трябва да зададем е, може ли истината да бъде сериозна? И кое ни носи радост? Има два вида радост. Едно е да гледаш комедия и там се радваш, там се смееш нали така. Друго е, когато ти подарят подарък, там радостта е друга. Трето е, когато някой идва до теб и ти казва, не се притеснявай, аз съм с теб. Както Аврам каза, Бог каза на Авраам, не бой се, Авраме, аз съм твой щит, наградата ти е голяма. То човек сигурно е скочил до облаците от радост. Та, има различни видове радости. Едната от радостите е, когато Бог ти изобличи за грях и ти си казваш, благодаря на Бога, радваш се заради това нещо и от тогава радостта ти не секва. Защото знаеш, че Бог го е грижа не е само да се чувстваш добре, Бог го е грижа да си добре. Защото чувството е едно, реалността е друго. Има сериозна истина. Днескашният текст е истина, която е сериозна. За много сериозни неща ще говорим. Но е истина, която има за цел накрая да произведе радост в тебе. В книгата Евреи, когато четеме, автора казва в 10 глава, припомняйте си още за първите дни на вашата вяра, след като се бяхте просветени, притърпяхте голяма борба от страдания. Кога опозорени с хули и оскърбления, кога пък като съучастници с тези, които страдаха така, защото вие не само страдахте с онези, които бяха в окови, но и, обърнете внимание, радостно посрещахте разграбването на имота ви като знаете, че вие си имате по-добър и траен имот. Той казва, вие страдате заради вярата. И това страдание е радостно. То произвежда радост. Дали имота ще отнемат, дали какво ли да ти отнемат, ти страдаш заради вярата. Първо Петрово казва, блаженни сте, когато от съзнание за Бога страдате. Ако знаеш, че страданието ти е, понеже отстояваш истината. Това е богоугодно, казва текста. Дяния на апостолите пета глава казва, хващат апостолите и ги спукват от бой. И вместо те да си кажат, а, повече ни става вяра няма, чуйте какво казват те. А те си отидоха от Синедриона радостни, че бяха удостоени да претърпят опозоряване за Исусовото име. На едното място им разграбва Тимота, те са с радост, на другото място ги опозорят. Това е чест, това е да те изложат пред целия град. И да те изложи не е някой съсед, а ми говорим за управата, градската управа, Синедриона, духовния съвет на евреите. И апостолите казват, те са радостни, че бяха достоени да бъдат презряни заради Христос. И най-големият ни пример за радост в страданията е нашия Спасител Исус Христос. Отново в книгата Евреи 12 глава 2 стих казва, като насочваме в соя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст и презря срама. Това е сериозна вяра. Не е лигава вяра. Е, като вярваш, Бог ще изпълни всички желания, всичко ще бъде на твоите, ще имаш коли, ще имаш жени, ще... жени да не нямаш, ще имаш пари, ще имаш жена. Ще имаш пари, каквото си поискаш, ще имаш. Това е лигава вяра. Сериозната истинска вяра, която дава една вечна радост, вечна тежина на слава, казва словото, е тази, която е изпитана в трудностите. Когато ти разграбват имота, когато те позорят и когато си разпънат на кръст и презрял се срама това, което нашия Спасител направи. Та текста днес ще говори за сериозна вяра. Толкова сериозна, че отново не е възможно отново такъв човек да бъде обновен към покаяние. Не е възможно такъв човек да се покая. Между другото, в Стария Завет има един стих, който, един грях, който Бог го нарича грях с надменна ръка. Не знам дали сте обръщали внимание, докато сте чели. Това е в числа. Глава 15, стихове 30 до 31. Вижте как го описва Словото. Но ако някой се греши с надменна ръка, бил той местен или чужденец, той показва презрение към Господа. Този човек да бъде изтребен из международа и обяснява защо понеже е презрял Словото на Господа и е престъпил за му. Тоест, Боже, ти можеш да казваш да не крада, ама аз ще крада над мен на ръка. Високо вдигната ръка. Боже, гледай се работата. Бог казва, такъв човек на момента той ще повлече всички а, сред него. Да говорим за нещо страшно, нещо притеснително от, от този род. Говорим за сериозност на вярата ни. Говорим за едно сериозно духовно състояние. Какво може да е това духовно състояние? Как се получава това? За да разбереме, нека да погледнем контекста. Евреи от, от 1 до 3 стих на 6 глава. Искаме да прочетем 3 стиха преди нашия текст. Казва така. За това, като не повтаряме началните уроци от христовото учение, основите на вярата, да се стремим към съвършенство. Нека не започваме отново с получение за отвръщане от безполезни дела. По това време, за да повярваш в Исус, ти трябва да си кажеш, че всички традиции на закона, литургии, които си правил старозаветни, са имали за цел само да ти покажат, че си грешен, но спасението е от Исус. Ти се отричаш от тия дела и приемаш Христос. Получение за отвръщане от безполезни дела и за вяра в Бога. Спасението е когато повярваш. Повярвай, ще се спаси за кръщение, за възлагане на ръце, за възкресяване на мъртви, за вечен съд. Това е основата на вярата. Човек, когато иска да вземе водно кръщение, това са нещата, които се говорят. Това е основата на вярата. Обаче автора казва Ако Бог позволи, ще стигнем, ще постигнем напредък. И тук има две много интересни фрази. Кое Бог позволи? Смисъла на текста е да се стремиш към съвършенство. Тук не говори без Има едно грешно разбиране сред някои християни, които казват, че християнският живот е перфекционизъм. Една грешка да направиш край. Не. Перфекционизъм е в християнския живот е когато се грешиш, веднага да се покаеш. Това е перфектен християнин. Това е съвършения християнин. Ако някой се греши, имаме худатай при Исуса Христа, който е верен и праведен да ни очисти и да ни прости и да ни очисти от всяка неправда. Безгрешни християни няма. Когато той говори тук за съвършенство, няма първи вид безгрешие. Говори за близка и по-близка връзка с Бога. Моля ви това да не го объркаме. Създават се ини фарисейски учения. Фарисеите знаете кои са? Те, които бяха най-големите противници на Исус. Бог е милостив. И казва да се стремим към съвършенство и после трети стих казва, ако Бог позволи ще постигнем напредък. Кой е напредък? Очевидно няма да е за първите неща. защото той казва? Няма да започваме да ви говоря за първите неща на вярата. Трябва да говорим за израстване във вярата. Трябва да ви говорим за съвършенство, за по-близка връзка с Бога. И той казва, ако Бог позволи, ще постигнем напред. Ако тук трябва да се зададем един тинейджерски въпрос, ами ако Бог не позволи, възможно ли е? Това ще го оставим за накрая. Отговора на този въпрос. Но това, което искам да обърнем внимание в стих 3, ако Бог позволи, ще постигнем напредък, означава, че Твоето и моето израстване във вярата не се дължи на нашите напани. Е моят момент, в който сме спряли да се гневим, да се сърдим на Бог, поради Неговата милост и благост, и да Го заобичаме и да прекарваме повече време с Словото и с четени, и с братята и сестри, е защото Бог е благоволил това нещо. Да станем мили приятели. Толкова е прекрасна вярата ни. Филипяни 2 глава пояснява това нещо. Изработвайте спасението си с страх и трепет. Знаете как продължава. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това, и да го изработвате. Защо изработваме спасението си? Защото е Божие желание, Божия воля. Тук той казва, как да се стремим към съвършенство, ако Бог позволи да израстваме повече и повече в познанието на Господа. Нека да обърнем внимание на това тежко, трудно, духовно състояние, от което няма изход. Нека да прочетем текстовете 4 и 5. Защото онези, които са били просветени във вярата, вкусили са от небесния дар, получили са Святия Дух и след като са почувствали Божието Слово, добротата на силите на идещия век. Са отпаднали, не е възможно отново да бъдат обновени към покаяние, тъй като у себе си повторно разпъват Божия син и го опозоряват. В тези стихове ни се опитват три части от живота на дарен човек. Първата част е била, че този човек е израснал сред невероятни Божии благословения. Това са стих 4 и 5. Просветени във вярата, вкусили от небесния дар, получили святия дух, почувствали Божието Слово и добротата на силите на идващия век. Обаче нещо се случва, този човек изведнъж отпада, ни казва текста. И начина по който описва отпадането е много, много интересен. Повторно разпъвят Божия син и го позорят. Ще обърне внимание какво означава тази фраза. И третата част е последния стари отпадането. Значи бил си в невероятни благословения, виждал си, чувствал си как, каквото искаш, цялото християнско опитност си имал, изведнъж започваш да шикалкавиш, стига се до момент, в който започваш да позориш Исус Христос и Неговата жертва и последния стадий е твоето отпадане. Много е важно да обърнем внимание отново, че тук не се казва, че ако се покае, Бог ще му каже, не може да се покаеш вече. Не говори за това текста. Текста говори за момент, в който на човека вече изобщо не го интересуват Божиите неща. Върши се греховете, знае, че е грях и интелектуално, в сърцето нищо не влиза и той няма абсолютно никакъв проблем да се откаже от Бога и тези неща. Нека да обърнем внимание на, на тези е, неща, които бяха. Извинявайте. Да обърнем внимание на четвърти стих. Кои са тези неща? благословенията, които човека е получавал. Първото е, бил е просветен в вярата. На тебе изведнъж ти е светнала кружката, че има Бог. Светнала ти е кружката и това е Божие дело. Ти не можеш сам да си кажеш, че има Бог. Много добре трябва да го знаем това. Всички казват, има някаква сила, с който и да съм говорил. Много рядко съм срещал човек, който да ми каже, няма Бог, аз съм пълен атист. Има някаква сила. Това е типичното българско неангажиращо мнение относно вярата в, в Бог или в някаква по-висша сила. Щото няма връзка с този Бог, той няма какво друго да го нарече за него. Това е една, една сила. Текстът казва, само че на този човек му е светнала кружката. Осъзнавай, е, че има Бог, който се е изявил в една личност, в Исус Христос. И не само го има, ами той толкова те е обикнал, че в момента, когато си бил в тинята, в най-злото, в твоя си живот, докато си изнасила, докато си бил, докато си пил, докато си съдругирал, докато това той е умирал за тебе на кръста и от любов към тебе иска да ти даде втори шанс в живота. Това е корено различно от това да кажеш има някаква сила. Знаеш кой е Бог, знаеш какво обича, знаеш как е представен, че е на Исус Христос. На този човек това е нещо му е открито. Той има вече Дълбоко познание за Бога. Второто нещо казва, ли са от небесния дар, което е получаването на Святия Дух. Една от ролите на Святия Дух в твой и в моя живот, която е най-скъпоценна, е да ни изобличи за грях. Защото ние така, като си вършим някакъв грях, знаем, че е грях в началото, ослушваме се, Шамар няма, грамотевица няма, Бог така нещо не ни напомня. Брат от църквата или сестра да дойде да ни каже да бе, ти грешиш. И нашия ум, който е етонинко, си казва: Абе, май, то не е толкова пъл, тежка работа. То е грях, може би, може би Бог си казва, нека си остане малко да се зарадва на живота и ще го пусна. Не. Ролята на Святия Дух е в такъв момент да ти изобличи за грях. Обаче трябва да знаем нещо. Изобличаването от грях на Святия Дух не е спасение. За да има спасение, трябва да има покаяние. Това е много важно. Много често в разговори, вие сте ми споменавали, Святия Дух ме изобличи за, за грях. Покая ли са? Ами не какво се не е правил тогава. Информационно си получил знание директно от Бог, чрез Святия Дух, че ти вършиш грях. Покая ли се? Мине не съм. Следователно, то грях не е простен. Щото не си се покаял. Живеем в култура, живеем в общество, където не е хубаво да имаш негативни мисли. Не е хубаво да знаеш, че си грешен. Или ако знаеш, че си грешен, си кажеш, а, аз ще мисля за позитивни работи, няма да мисля за, за това. Това е едно, да ти се щупи ръката, да се изкривиш щупена и ти си кажеш, няма проблем, аз ще ходя така, няма да мисля за ръката. И след един месец ръката зараснала на криво и цял живот ходиш така, за да знаят всички, че ти не си обърнал внимание на проблема, който си имал. Святия дух, една от ролите му е да ни обвини в грях. Но това, по само себе си, не е спасение от греха. После казва стих, стих 5. А, всъщност да получиш Святия Дух означава и Бог да дойде в живота ти. И когато Бог дойде в живота ти, ти започваш да осъзнаваш от морална гледна точка някои неща и си кажеш, Ей, бе, как аз мога да правя това нещо? Няма да го правя вече. Бог ти помага и от етична гледна точка. Да бъдеш благ към хората, да бъдеш а, добър и те изобличава за грях чрез света. Той човек е получил всичко това. Получил е знанието за Бога, получил е Святия Дух, действието на Святия Дух в живота си. След това ни казва, почувствали са Божието Слово. Може би той човек е попаднал под чудното влияние на Божието Слово. Дали когато го чете, Бог му говори, дали когато е в църква и чува Божие Слово, което директно влиза в сърцето му и си казва, днес аз се родих, днес аз съм нов, днес... Знаете, когато чуете една хубава проповед, когато четете Словото и сърцето ви е настроено към Господа, как то работи, работи във вас. Почувствали са Божието Слово, казва текста. Обаче се оказва, че дори и да почувстваш Божието Слово, пак може да отпаднеш. Дори да знаеш истината за Бог и за Исус Христос, пак може да отпаднеш. Дори да си вкусил от небесния дар, святия дух, пак може да отпаднеш. Дори да знаеш Божието слово, пак може да отпаднеш. Има още една по-голяма опитност. Обърнете внимание текста, в който казва Добротата на силите на идващия век. За какво ли говори тук? Тук говори за изцеренията. Тук говори за чудесата, за изгонване на зли духове. Тия неща, които са се случвали тогава и все още се случват. Дори самия автор в Еврей 2 глава 4 стих казва, че Бог свидетелстваше чрез знамения, чудеса, разни велики дела и чрез раздаване даровете на Святия Дух по волята си. Та той човек не само е знаел за Бог, не само е вкусил дарът на Святия Дух, не само е чул Словото и то го е нахранило, той човек е бил участник в Божиите дела. Той е виждал хора да се изцеляват, виждал е демони да, да излизат от, от обладани, виждал е велики дела да се случват. Обаче пак може да отпадне. И най-лошото е, че може той да е правил тия велики дела един много страшен текст в Матей 7 глава. В онзи ден Исус казва, мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не пророкувахме ли в Твое име Божие Слово? Не правихме ли много мощни дела в Твое име? Но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззакония. Възможно е да вършиш велики дела с Божията сила и накрая да не си новороден. Това е човекът. Сигурно, по наши термини, е израснал в църква, е израснал е в християнско семейство, знаят истината, знаят словото, знаят как се знаят всички стихове, които трябва да знаят, всичко знаят. Връзката им с Бог – осъзнават, знаят как Божия дух е действал в живота им, усещали са силата Божия, може да е била около тях, върху тях или вътре в тях тая Божия сила. То това не е човек, който хал хабер си няма от Бог и има някакво грешно разбиране, обаче накрая казал о, забрави. Това всичко е една огромна глупост и един напън на психиката ни. Проблема на всичко това е, текста ни казва, че този човек повторно разпъва Божия син и го позори. Много силна дума. Какво означава повторно да разпънеш Божия син и да го позориш? Защо Исус умря? Първи въпрос, за да обясним какво означава тази фраза. Исус умря, за да можем ние да бъдем осветени същата книга Евреи, в 13 глава, 12 стих казва Исус, за да освети народа чрез собствената си кръв, пострада вън от градската порта. Целият смисъл на Христовата жертва, на проливането на Неговата кръв е ти да бъдеш осветен. Ти да бъдеш отделен за свята служба. Да не си същия. Старото премина, всичко стана ново. Ти си новороден. Нещо ново е станало. Нови желания, нови страсти, нови знания, нови, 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 нови купнежи в живота ти, които са изцяло дадени от Бога. Така човек, който е бил по действието на Святия Дух, знаел е всичко за Бог, което може да се знае и вкусвало е от делата на бъдещия век, усетил е, че Божието Слово не са празни приказки, истина един ден си каже, стига с тези глупости и се върне пак към старото си Словото, казва, кучето се върна към балвоче си, към това, което повърна. И това, между другото, е характерна черта за кучетата. Те повръщат това, което ги дразни, което е недобре за тях и след време отново се връщат и си го изяждат. Е, някои хора са така и тук, ако ти имаш всички тия благословения, които четвърти и пети стих казват. И накрая си кажеш, о не. Аз се връщам отново към стария начин на живот. Грехове, нечистоти, неверие, любов към света. Буквално ти казваш, аз избирам да обичам това, което прикова Исус на кръста. И оттам ти повторно разпъваш Божия син. Аз избирам отново да заобичам това, което прикова Исус. Причината Исус да умре беше моя грях и аз се връщам обратно към Него. Ти разпъваш Христос втори път. Това е първото. Втората фраза е много интересна. И го опозаряват. Не само, че го разпъват втори път, ами го опозоряват. С такова поведение, отново, бил си просветен, знаеш, имаш достъп до святи, от чудни дела Бог е вършил в живота ти. И в данный момент ти си кажеш, това е глупост. Ти си казваш, че светските удоволствия са по-скъпоценни за тебе от Божия син. Ти принизяваш святостта величието на жертвата на Исус да е по-ниска като ценност в твоя живот от греха. От чашката, от цигарата, от прелюбодейство, каквото си, какъвто и да е грех, няма значение какъв е. Ти принизяваш жертвата и личността на Исус, като издигаш грешните неща. Буквално ти си кажеш, Господи, Твоята милост, Твоята благост, Твоята кротост, Твоето смирение, Твоята благодат, Твоята прошка, не ме интересува толкова. Мене ме интересува моя живот. На мен да ми е хубаво. Това, което света прави и аз искам да правя. Искам да правя това, което искам за себе си. Светските удоволствия са ми по-скъпоценни от Твоята жертва, от Твоята доброта, от Твоята милост, от Твоята благост. Следователно ти опозоряваш Божия син. Ти нас нанасяш позор върху Неговото име. Опасното на всичко това, мили приятели, е, че текста казва, такъв човек не е възможно отново да бъде обновен към покаяние. Отново, текста не казва, че ако такъв човек се покая, Бог ще го отхвърли. Не. Всяко покаяние, всеки път човек, когато се покаява, Бог приема, Бог прощава. Това е радостта, която ние имаме, увереността, която имаме. Но автора казва, може да се стигне до толкова опасно духовно състояние, в което да ти изборят всичките грехове ти да ги осъзнаеш, Бог чрез Святия Дух да те обвини в греха, в който живееш и ти да си кажеш добре, да затвориш Библията, да затвориш вратата, да хлопнеш и да се тръгнеш по твоя собствен път. Ако тази сутрин ти живееш в грях и можеш да се покаеш, като кажеш, Господи, прости ми, аз живея в грях и Господи, аз съм слаб, затова те моля като Давид, дай ми ново сърце. Върни ме радостта от спасението и животворящия дух обнови вътре в мен. Господи, аз пак ще се върна там. Моля ти, Господи, Извади мръсотията, хвърлия и дай ново сърце в моя живот. Това е покаянието. Знаете ли, много често покаянието ние го свързваме само с плача. И много често хора, когато нещо в живота им не е наред, са готови на всичко да реват, да плачат, покорем да се влачат. Господи, прости ми, ама ме извади от тая ситуация. Това не е покаяние, което води до спасение. Това е себично покаяние. Не казвам, че когато си назор не трябва да правиш това, това е ясно, но нека това да не е идеала, който ние имаме за покаяние. Идеала за покаяние е Господи, аз лично в себе си, в моята дълбочина на човешкото естество, имам нещо, което е против Тебе. Моите желания, моите купнежи, моите неща, Господи, прости ми ги, примахни ми ги, изчисти ме. Библията казва, Той е верен и праведен. И да прости, и да изчисти, и да възстанови. Но тук говорим за друг вид хора. Автора на Евреи казва, вие сте тръгнали в тая посока и едно от нещата беше лениви в слушане. Четете словото, обаче не го изпълнявате. Той ти казва, спри да прости, благослови, ти си как ще простя? Бог ти казва, аз ще дам силата. Ти си и няма пък да простя. И, има как да простиш, но не искаш. Проблема е нещо друго. Да проблема е вътре в сърцето ти. И, и искам да ви кажа, мили брати и стри, че това състояние, описано тук, е процес. То не става от за утре. Не е изневерил се един път, излагал се един път, напил се един път или каквото идея, изведнъж се случи тия работи. То си е процес. Проблема е, че е не необратим, когато се прекрачи определена граница. Самия автор на Евреи ни дава по нататъка в 12 глава, като отидем там, ще го разучим този текст в, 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 дълбочина, но той дава един пример за човек, който има всички благословения, който е описан тук, но накрая не го е еня, не го интересува за тия неща, отказва се от всичко и после не може да се върне обратно към тия благословения. Примера, който дава словото е Исав. Яков и Исав, ако си спомняте, историята. Исав беше ловец, връщаше се от лов, беше много изморен, беше му прималяло и брат му, който е домошарче, беше сготвил една супа от леща. И брат му, значи те си в къщи, и брат му казва, дай ми супата леща, ще умра от глад. И Яков му казва, дай ми първородството. Какво означава първородството? Първородството означава, понеже си първия син, ти получаваш две трети от имота. Останалата една трета, ако имаш 10 сина, една трета на 10 сина. Ставаш глава на дума след татко. Получаваш привилегията да се грижи за мама и за останалата част от, от дума. Получаваш бащиното благословение в пълнота. В Стария Завет това е било много важно нещо. Бог е благославял хората чрез бащите. Божията грижи и обещания са запазени за теб като глава на дума. Всички ти е привилегия. И Яков му казва, ще ти дам да едеш обаче, трябва да ми дадеш първородството си. Всички тия привилегии. И Исав казва, за какво ми той първородство, ако аз ще умра от глад? За какво ми са тия благословения и Божия благодат върху мен и моя род и тътата, когато аз ще умра от глад? Давам ти го. И историята, знаете, Накрая Яков бива той, който получава 100% благословението от баща си. И когато Исав отива да иска благословение, мислейки си, че нали, той е първородния, той не е знаел какво прави. Толкова е тънък той е грях. В отива при татко и татко казва, ама аз вече благослових той, който се правише на тебе. Исав почва да реве, няма ли за мене нещо? Бащата каза, няма. И Исав почва да реве, да реве, да реве. Обаче никога Исав не казва, покайвам се заради тази глупост, която направих с Яков. Да си продам първородството. Чуйте еврей как казва. Внимавайте, да не би някой да е блудник или нечестив като Исав. Човека, който си продава, отказва се от Божиите благословения, които са давани. Библията го нарича блудник и нечестив. Който за едно ястие продаде първородството си. А вие знаете, че макар и той да желаеше да насъди благословението, беше отхвърлен, понеже не можа да измени решението на баща си, при все, че го бе молил за това със сълзи. Исав искаше, татко, дай ми благословението. Исав не казваше, прости ми. Той не можеше да се покае. Тук точно това казва текста. Такъв човек, не може да стигне до покаяние. Такъв човек на смъртния си одър, който е отхвърлил от Бог, въпреки всички благословения на на смъртния си одър ще каже, Господи, прости ми, аз не искам да отида в ада. Това не е молитва на покаяние. Това е сибична молитва. И нека всичко това го свържам с нашия текст. Всичката Божия истина, Божията сила, всичкото Божие действие на Святия си Дух, всичкото действие на Божието Слово, е имало сила върху този човек, който се описва и насладата от живота от Бога е имала, но той човек го жертва за една паница леща. Днеска за какво ти си тръгнал на път да жертваш всичките Божии благословения? Някой от нас заради кариерата жертва всички благословения. Някой от нас заради една чашка алкохол жертва всички благословения. Някой от нас заради това да е на тяхната и да се прави жертва всички благословения. Някой от нас заради това, че не искат да простят жертва всички благословения. И автора на Евреи днеска, както и преди 2000 години, ти казва, човек тръгнал си към един наклон, който е много опасен. Може да дойде момент, в който тебе изобщо да не те интересува от Божиите неща. И когато дойде момента да трябва да се покаеш ти, да не искаш, да не можеш да си като Исав нечестив и блудник, който само ревеше да му се даде това, което иска, но не се покая заради причината да му бъде отнето това, което иска. Исус нарича това непростимия грях. Божия святи дух се е разливал в твоя живот. Чрез Словото ти е говорил. Чудеса е правил около живота ти. Знанието ти е давал за Бог. Разбирал си, осъзнавал си, че си грешен. Ден след ден, седмица след седмица, месец след месец, година след година и ти накрая си казваш Святи Душе, да си гледаш работата. Хула срещу Святия Дух. Текста казва, това е, това е проблема. Заради една супа леща. И отново, предполагам, осъзнавате, греха не е конкретен грях. Тук не говорим за пиянство, за прелюбодейство, Бог тези работи може да ги понесе. Ако ти се покажеш, той ще ги прости. Проблема е, когато ти систематично, ежедневно е заседмично, е месечно, и годишно отхвърляш делото на Святия Дух в твоя живот. Както един сал. Той никога не изчезва в дълбочината, ако, ако не е вързан за кея. Постепенно вълните си го отнасят и тръгва натам. И се стига до момент, където сърцето е толкова закоравяло, че молитвата ти е всъщност да си спасиш кожата, а не да се покаеш пред Господа. Апостол Павел в 2 Коринтия 7 глава казва, сега се радвам не заради наскърбяването ви и заявяването на греха, а защото наскърбяването ви доведе до покаяние. Понеже скърбяхте по Бога. Ти си осъзнал, че ти си наранил Бог, наранил си Святия Дух, наранил си жертвата на Христа. И Павел казва, Слава Богу, че всичко това стигна до покаяние. И казва, защото скръпта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние, после да си кажеш, а, глупости са тия работи. И продължава, но светската скръп докарва смърт. А, бе, знам, че не трябва да правят тия работи, ама сега какво да правя? Момчета, тъща си момчета. Такива сме. Хора сме, не сме маймуни. Човека основното е, че е грешен. Това е светската скръп. Защото ето, чуйте какви са делата на покаяние. Ето това, че се наскърбихте по Бога. Какво усърдие породи във вас, какво себеочистване, какво негодование, какъв страх, какъв купнеш, каква ревност, какво наказание на злото. Аз знам много хора, които идват при мене и реват и плачат да им бъде решен дарен проблем в живота. Проблем с семейство, проблем с колеги. И реват и са готови на всичко да се реши проблема. Процеса на разговор задълбаваме да до същността на въпроса, твоето и моето естество, като грешно. И в момента, в който започне да говорим, че ти всъщност самият имаш нужда от прошка, преди Бог да ти помогне за другите неща, много хора почват, о, ама аз не, не съм толкова лош човек, аз не съм убил, не съм изнасилил, не съм това, и изведнъж отблъскваш, отблъскваш, отблъскваш Божието действие в твоя живот. Ревеш Бог да ти оправи живота, но не ревеш Бог да оправи тебе самия. И това казва автора. Може да се стигне до момент, където единствената да ти молитва е, Господи, помогни ми в тази ситуация, в тази ситуация, в тази ситуация, но никога да не кажеш, Господи, помогни ми, прости ми, измий сърцето, промени ме, направи ме нов човек. Павел казва на, на, на коринтяните. Изповядвайте греховете си един на друг. Не означава, че няма да грешиш, но трябва да ги а, изповядваш. Та днес, ако ти осъзнаваш, че живееш в грях, покай се. Защото, ако продължаваш по този начин на живот, автора казва, може да дойде момент, когато изобщо да не ти е за покаяние. Та днеска, ако може да се покажеш за твоя грех от сърце и да кажеш, Господи, оставям го. Дай ми силите да го спра. Дай ми силите, дай ми възможност. Господ ще дойде. Той е любов, той е благ, той иска да помогне. Но ако си кажеш, Господи, ай да не е днеска, айде да е след две седмици. Айде да е след месец, че ми е много сладко. Точно на момента, тия два месеца ми са критични, Остема два месеца да си живея както искам и оттам нататък давам живота си на Тебе. Това е най-големия план за самоубийство, който човек може да прави. После. После, после и после. То казва се, че този човек е бил просветен, вкусил е от небесния дар, получил е Святия Дух, вкусили са от доброто Божие Слово и от добрите сили на бъдещия век и накрая се оказва, че може да не си спасен. И текста завършва по много интересен начин. Автора, за да не се объркаме, защото това се е малко сложно, то, общата тема, знаем, кое като навлезеш малко сложно, ни дава един пример, една притча, която всеки може да разбере. Земята, която попива изливащия се често върху нея дъжд. Земята са групата от хора или човека, който е описан тук. Дъжде, просветлението, вкусване на небесния дар, святия дух, доброто Божие слово, чудесата на бъдещия век. Бог ги излива тия работи върху тая душа. Земята, която попива, изливащия се често върху нея дъжд и ражда растения, полезни за онези, които я обработват, получава Божиите благословения. Но, оказва се, че има и втори вид почва. Ражда ли тръни и будили. Тя е непотребна, очаква я проклятие, а накрая я опожаряват. Църквата Христова е мястото, където се получава този дъжд, който е чест и постоянно се излива. Там се излива просветлението за Господа, знанието за Господа. Там вкусваме небесния дар, разбираме делото на Святия Дух. Доброто Божие Слово се говори в църквата. Виждаме чудеса, знамения, колко хора казват, че има изцерени, че Бог им е помогнал всякакви такива а, неща. Има много отговорени молитви, но автора казва, има два вида хора в църквата. Едните са, които тия благословения ги карат да растат, да се наслаждават на Господа, да примират при Неговото присъствие, при мисълта за Него и дават плод, и дават плод, и дават плод, който е полезен за онези, които я обработват. Той е благоуханна жертва. Удобно е на хората да са около тебе. Обаче казва, има и друг вид хора, друг вид земя в църквата, когато се излива тоя дъжд Господен. Това са хората, които раждат тръни и будили. И Бог не е будала. Такива ги вади и ги маха, и ги хвърля, и ги изгаря. И автора на Еврей казва, във вашата църква, има такива, които са тръгнали да бъдат от севащата почва. Трани и будили. Не са полезни, а са дори без полезни. Стих 9, обаче искам да ви го прочита, това ще го зачекнем другата седмица. Обаче, до този момент сигурно хората в църквата, към която е писано послание към евреите, са изпутили 20 пъти, притеснили са се от всякъде, Автора обаче казва, обаче, ако и да говорим така, надяваме се за вас, възлюбени, за по-добро нещо, което води към спасението. И сигурно някой си казва, скарах си акъла, притесних се, че може да съм от тях. Да не би той да си е мислил, че ние всички сме загубили, сме тръгнали към Камада, не, автора каза, възлюбени, трябва да ви пиша по този начин, защото начина ви на живот води до една огромна опасност, която ви грози. Толкова е опасна, че може да дойде момент, когато въобще Бог да не ви интересува. И да не искате да се покаяте, и да не можете и да не искате да се покаяте. Това е трагичен край. Да си в църква и докато си в църква, да не си вярващ. Да си в апостатия, да си отпаднал от вярата. Но той каза, въпреки че ви пише за това страшно нещо, аз се надявам, че вашата вяра, плода и няма да е вероотстъпничество а плодът ще бъде по-добро нещо, което води към спасение. И следващата част е пълната радост на това сериозно слово, което е дадено. Тами мили братко и сестро, днеска посланието към тебе и към мене. Ако си спасен, няма как да не даваш плода, който го четахме в началото. Спомните ли си? Любов, радост, мир, дълготърпение, кротос, себеобоздание и тия работи. Ако си спасен, казва автора на 2 Петрово, Петър казва, добавете тия добродетели към вас, защото когато ги имате тия добродетели, вие не можете да сидите на едно място и да си казвате Бог не му обича това. Не, вие ще бъдете дейни. Когато нямате тия добродетели, тогава ви само критикувате, само намирате чернилката в, в другите. Накрая, разбира се, ние сме най-правите. Това е част от естеството на човека. Когато Адам и Ева съгрешиха, Бог отиде при Адам и му каза, какво направи? И Адам каза, жената е виновна. Ева каза, змията е виновна. Отвътре ни идва. Ние да сме правите, другите да са сбъркали. Ама Бог не е бодала. Наказа и Адам, и Ева, и... Тавтора Та казва, аз не мисля, че при вашите се случи да нямате вяра. Надявам се за по-добро. Но ви предупреждавам да не ви се ослажда този път на живот. Защото той води към, към край. Ако имате истинска вяра, няма да отпаднете. Надявам се, това да е така казва текста. Какво да правим с този текст, мили брати и сестри? Този текст е едно много силно, много сериозно слово на предупреждение, излизащо от Божието любящо сърце. Това е като един баща, който обича детето си и му казва, не дей да ходиш там, там е смърт. Там е лош начин на живот. Това не е добро. Няма да можеш да излезеш, да се върнеш от този път. Любящото сърце на бащата. Ама сина тръгва. Дъщерята тръгва. Бог не е прави това предупреждение към мене. Любящото Божие сърце ни предупреждава. От една страна да има страхопочитание, има страх в този стих. От друга страна е на радост. Че ако това слово днес те е засегнало, това означава, че ти не си стигнал от този край. Ако си кажеш, е Бог да си гледа работата, автора казва, може и там да е вече работата. Но това Бог го знае. Затова Той дава и предупреждението. Така какво е да правим тази сутрин с този текст? Първо, да благодарим на Бог, да се зарадваме, че има такъв текст, който ни предупреждава. Едно време баща ми ма биеше да уча английски. Пращаше ме на уроци, аз тръгнах на пътя, в момента в който се скри от блока, ходих да си правя каквото си искам. И ни ходих на уроци. И парите ги харчих за урока на друго място. И ме наказваха и всички тия неща, сега аз благодаря на Бог за строгото слово, което той ми беше дал тогава. Ако не отидеш, ще ти спра парите и ще ти спра всички работи. Не ми хареса тогава, но сега виждам, че имало плод. И той, моят живот горе-долу е бил така. Ако не правиш, ти ще накажа и такива работи. Бил съм кълпазанен. Днеска Господ, поради голямата Си любов и милост, знаеш абсолютно всичко за Твоя и за моя живот, ти казва, моля те, спри с този начин на живот. Покай се. Ще дойдат дела, които, думата е много интересна, които обхващат спасението, обгрижват ти спасението. Радостта ти е пълна с мене. Ще даваш плод, който е хубав. Но няма да даваш тръни и бодли. Моля те, спри с този начин на, на, живот. Но други от нас ни казва, устоявай. Колкото и да е трудно, устоявай. Защото изкушението за вероотстъпничество, апостасия е голямо. Да те накара да се отречеш от нещата, в които ти вярваш. Устоявай. Бог вижда, Бог знае и за своето си време ще снабди. Но днеска текста е предупреждение. Севащия път е една голяма надежда за всички нас, които чухме първото слово, ще чуем и второто слово. Господ наистина да ни благослови. И наистина, мили братко и сестро, ако има грях, осъзнат, който ти много си го живееш и си го тунтуркаш и си го пазиш и дори на Бог не го казваш и тия работи, докато е време, покай се. Има шанс. Словото казва, може да дойде момент, когато вече изобщо да не ти пука, че го правиш. И тогава става, тогава Бог ти става враг в живота.